Стари честити, добре сте ми дошли. Вие, драги мои гости, добре сте ми дошли. Добре дошли на всички! Аз се раних на зарезан, оседлах си врана коня, пък стръгна в равно поле, да се видя за плодовити. Носа ви добър хабер, узите ми мазга позничак, златен, руен. От главина по купчина, от редина по стотина. Който е с ръце чевръсти, той ще зареже лозето и ще му бъде добър стопанин. Имате ли добър юнак, да му предам китно лозе? Имаме! Имаме! Ойте тебе, Харлю момко, теб дарявам скитно лозе, да го режеш и подрежеш, да ти роди сладко грозде. Сладко грозде, руйно вино. От главина по купчина, от редина по стотина. Към нас. Стики, обърни се към нас. Ойте тебе, стари царю, аз се зная твоето лозе. Твоето лозе хубавото. Ще го гледам, ще го режа, да ме роди златно грозде. Златно грозде, руйно вино. На глави венци служете, от зелен вид брашлян. Да са зелени лозята, да се вият ластари. Руйни си вина разлейте, в медни бели бакъри. Колкото капки разлеем, толкова стовари да вземем. С грозде бяло-червено, с грозде сладко дъхъл. Хайде всички сме на лозата.